Тъмният режим на Windows 11 най-накрая започна да се подобрява, но не е напълно. Докато използвате този режим, всичко изглежда наред, докато не започнете да прехвърляте файловете или да направите нещо подобно. И тогава изкача ослепителен бял интерфейс. По сетите предварителни версии на Windows 11, Microsoft най-после добави тъмнен режим към менюто за прехвърляне на файловете, подканата за изтриване и диалоговия прозорец за отказан достъп до папка. Отне им близо 4 години, за да направят само още няколко прозореца тъмни. Някои ключови менюта обаче все още липсват. Например, прозорецът със свойството на файла и редакторът на системния регистър. Междувременно, другите операционни системи предлагат напълно тъмен режим от години, а Windows продължава да изостава. Наистина се надявам, че в следващите предварителни версии най-накрая ще завърши тъмния режим. Крайно време е, Microsoft, защо да наричаш нещо тъмен режим, когато половината прозорци светят в бяло? Е като да носиш слънчеви очила, но да гледаш директно към слънцето.